А сега продължава срещата ни с нашия специален гост днес от Варна, главния архитект на града, новия главен архитект Виктор Бузев. С него се разходихме до ромската махала Максуда, където той ни обясни какви са неговите виждания за решаването на тези проблеми. А сега ще ви покажем едно от любимите му места във Варна. Косю, преди това с архитект Бузев си поговорихте, може би, за една от най-проблемните теми, но сега вече сте на едно много по-красиво място, няма бокулаци, само природа. Къде се намирате? Точно така, намираме се сред природата в Приморския парк в Варна. Любимо място не само на архитект Бузев, а и на всички варненци, смея да кажа. Защо точно тук, това място, където сме застанали на Пантеона, е ваше любимо място в града ни? Това ми е любимо място, защото първо е в сърцето на историческата част на Морската градина. Второ, от това място има невероятни перспективи, които се разкриват пред посетителите. Море, алея и моята любима сграда, Двореца на културата и спорта. Защо е ваша любима сграда? Ами, чисто така с добри чувства завиждам на колегите, които са имали шанса да участват в такъв проект. Това е уникална сграда за европейския континент. Няма друг аналог такъв. Единствено такава сграда има в Африка, още веднъж направена от нашия екип, но малко по-голяма от нашата. За мен това е скулптура, това не е сграда. И от всички картички и въобще кадри от Варна, когато фигурира тази сграда, всеки разпознава Варна като морската столица и като срещата на културни и спортни събития от международно ниво. Иначе Морската градина ми е любимо място, защото освен че това са белите дробове на града, това е място, където много варненци обичат да почиват, да се разхождат, да спортуват. Да се разходи малко за нашите зрители, за да могат и те да си отдъхнат, ако ни гледат в момента пред телевизорите. Аз лично смятам, че Морската градина е много сериозно като площ пространство, което с отново с новия обстройствен план, който споменах в предното включване, има сериозно предвиждане за разширение на този парк. Аз лично смятам, че на къде може да се разшири парк? Идеите са да се търсят възможности за разширение в северна посока, но там територията е с повече проблеми от гледна точка на това, че там има доста собственост частна. Докато тук, където се намираме, собствеността е ясна. Тя е към момента на държавна собственост, която е настъпани сме предадена на община Варна, обгрижването на Морската градина. Споменахте преди малко, че Приморския парк е наистина голям по площ, както това предполагам, че ви напомня на мисълта, че и труден и за поддръжка. Един от паметниците тук изглежда малко неогледен, както и щяхме да се спънем леко в една от плочките, които минахме тук. Има и няколко места в самия морски парк, които са изоставени. Когато ви представяше кмета Иван Портних миналата седмица, той намекна, че една от вашите задачи ще бъде разширяването, както и може би възстановяването, развитието на някои от зелените площи. Абсолютно правилно. Има територии, които не са освоени на практика. Съществуват и са свободни за застрояване, свободни за достъп от гражданите. Наистина в северна посока има такъв потенциал, който смятам, че с предстоящия проект за Морската градина, който община Варна е в процедура по възлагане, тези въпроси ще бъдат решени. Аз лично смятам, че неразделна част от този проект трябва да бъде един абсолютно подробен регистър на всички растителни видове, които са на територията на парка, с паспортизация на различните дървета и съставянето на една ясна програма за развитие, доизграждане
и рехабилитация на съществуващите зелени площи, както и социализирането им, тъй като голяма част от тях просто няма нито алеи, нито инфраструктура, по която може да се стигне, но смятам, че има свободни площи, които могат да влязат в системата на парка. Говорейки за зелени видове, за рехабилитация на площите, да бъдат достъпни те за отдих и за разходка на хората, можем да покажем на нашите зрители, че тук растителността в сърцето на морския парк наистина е избоила и достига до почти средата, ако не и на места, скрива почти цялата сексия на една от палмите. Виждам от тук, има нужда, нали, какво да се направи в морската градина. Поговорихме много за нещата, които могат да се направят, да се надяваме, че те ще започнат да се вършат скоро на вашето любимо място за отдих и за почивка. Говорихме повече за работа като че ли. Така ли смятате да процедирате от тук нататък? Ами да, има много работа, която трябва да бъде свършена. Естествено, с помощта на цялото гражданство. Тъй като тая инициатива не може да бъде само на един човек, площи са огромни, това е в крайна сметка и архитектурен паметник на парковото изкуство, изключително деликатна територия, трябва много внимателно, за да остане за бъдеще за поколенията да видят това богатство, с което разполага Варна. За съжаление, обърнахте внимание на това. Варна в момента е заложник на процедурите по обществените поръчки за избор на фирма, която да поддържа зелената система. Надявам се това в най-кратки срокове да има решение, тъй като тя природата не ни чака. Пролетта е изключително благоприятна за растителните видове, то се забелязва и покрай нас. Така че пожелавам на господин кмета и администрацията наистина бързо разрешаване на този проблем, тъй като към момента може чисто така да не ни изглежда красива гледката, но в един момент това наистина ще стане сериозен проблем. Да се надяваме, че няма да се стигне до там. Дано да успеем и наистина да облагородим голяма част от морската ни градина, за да могат, както казвате вие, не само ние, а и бъдещите поколения да се радват на един страхотен, хубав варненски парк. Това е за сега от нас, уважаеми зрители, с новият архитект на Варна, господин Бузев. Това е неговото любимо място, пантонът в морската градина в града ни.